Ето че 2023 година си замина и остави зад себе си много забавни спомени. Лично за мен това беше една много яка година, защото посетих столицата няколко пъти. Също така заедно успяхме да достигнем 500 абонати, за което съм много щастлив. За новата година си поставям цел да достигнем невъзможните 1000 абонати, което зависи единствено от вас. Знаете, че когато се снима едно видео, е почти невъзможно всичко да мине по план. И точно за това днес ви представям най-смешните грешки, допускани някога от мен и моите приятели. Смятам, че си заслужава да останете до финала на видеото. Затова нека да не се бавим повече и да започваме! Включих май записа. Ела тук. Чакаш добре теб. Не! Защо? Микрофона включен ли е? Включен е и ме боти максимално микрофона. Ево. Здравейте, приятели! Айде, умрях. Нямам батони! Тъпа игра. Супер, много се радвам. Сега ще идем там. Може би ще снимаме, ще видим какво ще направим. Не мога да взема чекпоинта. Так, ето го. Какъв дълъг сценарий, господи, как ще го чета това? Много е дълго, бе. О, тъпо. Нека сега да не губим повече време, а да ви... Време, не. Коли избира, аз не разбирам коли. Ай, круиза да бъде. Не, излязах в хъба! Ако ви... Ела, аз снимам, ама ела, какво да правя се. Ай-яй-яй. Пикекснат. Тупа игра! Пълта ви имам на скапаната игра. Ей, момчета, може ли да ви задам един въпрос? Да. Да. Какво се ми питам? Ай, ле, какъв е тоя терен, бе? Какво е това, бе, човек? Къде съм? Трябвахме да седнем, гледайте, ето, на това е. Защо? Ще ви по... Абе, как да усляза това? Не мога го мина от три пъти! Респълни се! Благодаря ви, че за последен... Не става, сега тогава, вече сега на топса. Айде ги е сега, да няма да снимам повече. Добавя. Аз съм хизбан на мантиделата! Не! Кога прави, бе? Не ми дай, как да играя тази скапа да играя, бе? Няма да играя! Ще ви попитам... Не съм ги. Стига де! Значи, освен да таковам, да джъмпне... Ох... Какво? Какво? Защо? За... Петия етаж, петия етаж... Готов ли съм? Пара да не падам, а? О, кой гейт ма? Пет... Шести мошенник. Не знам дали го записах. Пак ще го запиша на бързо, айде. Днес е сряда, деня между двете матури. Ма не съм в центъра. Днес е сряда... Абе, записах. Хубаво няма да го записам повече. Айде, чао. Започни запис, готов съм. Не! Блъсна ма! Тя се снимам сценария помощта. Абе, как ще снимам сценария, бе? Кво говоря и аз? Къде ми е сега това? А, така. Не се сега да деня между двете матури. Това звучи като стихотворение. Не мога да го мина! Не мога да завия! Не мога! Въпросът обаче... Знам, че видеото изглежда много дълго, но това е защото играхме над 2 часа. Напомням ви набързо, че... Нашия синьо се отказва.
Моля те, ще се тръгна в лока. Ео, скъпи! Уби ме! Там ти върна, спърли го хода. Аз съм мърна. Бъвнете, ба! Добре. Как убих някакъв човек? Аз съм обърнат! Обърнат съм! Минах в купчето! Пожелавам ви приятен ден и до следващия път. Няма бог, стигам токс. Минали са 15 минути, преди 15 минути. Какво? Нял съм, буквално съм нял. И така, приятели, в момента се намираме в задната част на един блок на булевард. Кой беше с намати болти? Кирил Методи. Нещо беше Величков, Константин Величков, така. But mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here